Рождество Христово. През онези дни римският император Август издал указ да бъдат писмено преброени всички жители на подчинените му земи. Всеки бил длъжен да се запише в града на своите предци. Йосиф и Дева Мария произхождали от рода на цар Давид и поради това се отправили от Назарет към Витлеем, града Давидов. Във Витлеем се събрало голямо множество народ и в гостоприемниците нямало място. Наложило се Пресветата Дева и старецът Йосиф да пренощуват в пещера, където през студените дни пастири прибирали животните. За Мария настанало време да роди и тя родила син, повила го в пелени и го положила в ясли, хранилка за животните. Така се изпълнило пророчеството за раждането на Сина Божий във Витлеем. В същото време на пастирите, които пасели стадата си на полето, близо до града, се явил ангел Господен и им възвестил великата радостна вест за раждането във Витлеем на Спасителя на света. Внезапно с ангелите се явило многобройно небесно воинство, което славело Бога, възпявайки: слава във висините Богу и на земята мир, между човеците благоволение. Когато ангелите се скрили, пастирите си казали един другиму: да идем до Витлеем и да видим случилото се там, за което ни възвести Господ. И като се забързали, дошли във Витлеем и намерили Пресветата Дева Мария, Йосиф и младенеца, лежащ в ясли. Те разказали това, което им било възвестено за младенеца. Всички, които слушали, се удивлявали на разказа на пастирите. Мария пазела думите им в сърцето си, а пастирите се върнали при своите стада, като славели Бога за всичко, що видели и чули.